Що тази камера се нагласих на другата, бе, в апарат? А, така, ето тук е по-добре. Много интересна гледна точка. Хубавото е, че този бар може да се ползва и от двете страни. Така, може би е време вече да продължим с следващия зрител. Grey Matter е играта. Време е да напреднем малко там с историята, защото нещо не тръгна много добре тази вечер, но се надявам сега да имаме хубав прогрес. Чуваме следващия зрител. Ало? Ало? Чуваме ли се? Здравейте! Да, здравей! Кой се уважа? Ивайло. Здрасти, Ивчо! Откъде си ти, приятелю? Аз съм от Димитровград. От Димитровград? Да. Супер! Много готино! Добре си дошъл в ефира на Next TV. Кво те води насам? Благодаря. Моля, заповядай. Какво те води насам, викам? Ами... Пуска малко да поигра, гледам нещо, стана ми интересно по едно време. По едно време ти стана интересно, страхотно. Да видим играта сега, пожелавам ти успех. Дали имаме... Дългодишен фен на преданието, следи от бая доста време. Браво, много добре. Страхотно, много ти благодарим. Много ти благодарим. За това... Сега вече играта е пред теб. Да, обаче аз имам страхотен дилей. Колко страхотен? Все още ме виждаш на камерата ли? Чак сега гледам, че се свързах. Откъде ни гледаш? Откъде ни гледаш в момента? Гледам от арена. Не би трябвало да има там дилей. Пробвай в Twitch-а. Също. Момент само да пробвам. Да видим дали ще се случи. Изчакваме те мъничко. Да видим там как е дилея. Около 30 секунди в арена е дилея. Но важното е, че ни има. Скоро нямаше толкова много голяма разлика. Сега гледам, че... Така, всичко наред ли е? Мисля, че да. Да, тук в чата каза то арената линка е от Twitch, така че... Може би... Много е голям дилея. Много е голям дилея. Нищо, приятели, ако се съкрати дилея, обади се, защото така ще ни бъде наистина много, много трудно. Добре. Айде, чао и поздрави на всички от Димитровград. Да се свържи и страхотно шоу. Страхотно си какво? Страхотно шоу. Радвам се, че се свързах. Страхотно шоу. Шоу! Супер! Да, днес имаше шоу. Благодаря ти. Благодаря ти. Надявам се да се чуем пак. Чао за сега. Хайде, успешна игра. Благодаря много. Нека да бъде успешна. И нека сега да видим кой ще успее да се включи на нашия номер, да го изпишем отново на екрана.